Okay, how's it going, Chris? This episode will be black and white. We're in the 15s, and now it's awesome. We're back in the past. We used the time machine, and this is the dog of my grandfather. And actually, now he's dead in the future. In my time, and well, this is shitty, but black and yellow, you know what it is. Black and yellow, black and yellow. Oh no, shit. Okay, that's what it is. This was my dog. And now, you know. Hey, Johnny! Казах, че не искам да правиш клипове за него. Уй, куче! Викторе, ела на себе си. Ако не се отиваш у вас. Майка ти няма да се почива пък аз за сънята. Okay, Svetlo, come here. Okay, that was my dog. And ние бяхме с машина. Чакай, аз да го държа до тази. Чакай, вече се снимах. Значи ние използвахме за всички българи, ние използвахме машина на времето и се върнахме в 50-те. Всъщност това беше предишното куче на прадядо ми, но всъщност сега кучето е мъртво. И това може би е просто монтаж. И това е другото куче. Това може би е монтаж или е истина. Ще разберете. Истина е! Не, истина е, просто правим